Здравейте, хора! Здравейте обратно при контортата 54. Днеска ще играем Movie Star Planet! Пю-пю-пю-пю! Пю-пю-пю-пю-пю-пю! Може, ето ми мен. Hi, I love dogs! Дайте ги останалите. Така. Да. Ако току-що сетих, че ако искате да стана VIP, може да ми изпратите пари, но само, че ми кажете точно как може да ми ги изпратите и къде. Защото аз още не съм съобразен с това. И ако искате да такова, забравих какво ще да ви казвам. Не помня. Ето да изгледаме едно от моите муви. Казва се Party with my friends. I need a party. Hey, everyone, come to my party. They will come. I will come. And I too, bro. And I. Yay! How are you come? Cool, bro, cool. Yay, so cool. Yay! Yay! И това беше едно от моите филмчета. Да видим на някой от моите приятели. Great School. Who wants to start to school me? I like you. I do. Вау! Много забавно клипче. Да видим Party with my dog. Това от мен. Това ми беше първия клип. Is my dad and my mom here? Mom, Dad. They're not here. Look on the roof. Mom, Dad. They're not here. Are you taking the forest? Mom? Dad? They're not here. Now we can party with my dad. Okay, dog, let's party! Party! Woohoo! И това беше моя втори клип. И да видим още един на мой приятел. Forgive everyone and dance. Този 10 секунди. Hey girls, let's dance. Yeah. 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 И да, това беше другия. Беше пак провал. И да. Да, сетих се. Може да ми изпратите коментар, за да ми кажете как да слагам снимки така да ви бъде по-забавно и как мога да снимам на лаптопа. Моля ви. Тъж така, имам от фото с едни мои. Ето я моята, така мисля. Не беше тук. Беше, мисля, че люкс. Не беше артбук. Ето го моето. Има 2 лайка. Ето го. Hey there, cute birds. Love. Hey girl. Hey, kucher. Hey, why you escape? Топка. И да. Това е. Така. Сега искам да ви запозная с YouTube. Ето го. И да, има 2 много смешни клипчета. Тук мога да избирам да пускам клипчета. Добре, ще им пусна едно. Това. Добре, чао. Да, до когато намеря клипчето, ще ви дойда само да го намеря. Да. Ето хора, едно от моите Фреди клипчета.
Не е моите, ама много, мисля, че е готино. И това беше едното клипче. Така, хора, аз не го намерих в YouTube, там в Movie Star Planet, така че тук ще ви го покажа. Ето. Това от Миранда. Добре, хора. Ето го другото клипче. Гледайте, че в края е много тъпо и забавно и странно. И ако разберете английски, ето.
Гледайте сега. Вижте я, тя плаче. О май гад. И това беше от тази. И сега да се върнем в Movie Star Planet. И ето ни обратно в Movie Star Planet. Да. Така. Да видим игричките. Dress Up. Да изиграем една игра на Dress Up. С... О, Popstar. Ти. И направих нещо. И... Какво става? Аз печелих. A grandmother. Баба ми. Така. Нея. Не мисля, че по-добър от нея. Ще става по-добър от нея. Това не знам какво точно е, затова се обличам някакво си. Ти. Не. Ти. Focus on me. On me. Така да видим какво ще избере тя. Папаприте. И кажа сега ще гласувам. Да видим. За кого ли да гласувам? Тук ще дойде един човек. Прекрасно. Focus on me. Добре ли? Аз съм Миранда. Така. Египтен. Така, да видим. Не я виждам много добре. Да видим повече египтеняк прилича тая. Focus on me. Focus on me. Гуфи. Не знам какво е Гуфи, така ще се облека зле. Focus on me. Така, изглежда много зле. Айде, избери. Избери. Избра мен. Heroes. Не, ще бъде някакъв друг. Ще бъде Ghost Hunter. Сега ще го напиша. Ghost Hunter. I'm a ghost hunter. I'm a ghost hunter. Да видим. И онази спечели. И Антомна, сега Антом, не знам. Това е така, че просто си обличам каквото ми падне, което изглежда по-красиво от ти.
Не ти. Ти ми изглеждаш по-добре. Ти. Да, ти. И туито. Изглеждам готино. Изглеждам готино. Изглеждам готино. Изглеждам готино. Моля. Окей. The Easter Bunny. Така, имаме да се правим на зайка, не на зайче. Зайчето Пичо има това и бутушки и това. Не, това ще има. Така, готови сме с Easter Bunny. Ужас. Спечелих този рунд. Така, сега аз ще гласувам. Аз гласувам. Аз ще гласувам. Аз гласувам. О, сладурче. Хоп. Роки. И аз ще се събирам пари за такова животинче. О, толкова си светко. Така, да видим на какво ще гласуваме. Your father. Не виждам тъс. Но ще гласувам за нея. Want to be my friend. Добре, имам приятел. Focus on me. Суши. Така, ти. Хей, аз съм Суши. Вижте ме, аз съм готина. Суши. Причам на паник. О, синята ми харесва повече. Причам повече на престъпник. Суши. Хей, суши. Имам 20 приятеля. Ако искате, елате и си ми станете приятел. Калай нещо си. Пират. Хай. Тъс. Злато. Хай. Аз съм пират. Хей! Така, да видим Color Me in Your Life 1, 2, 3. Гласувам. Да видим какво ще си бере. Дано Моа, защото аз по-красив от тея хора. Дано Моа. Да видим и той избра или тя. У нас там. Не мисля, че повече. Джики. Watch me. T. Finish dressing. Finish dressing. Finish. Така, да видим кой ще спечели. Pretty girl. Гласува. Аз спечелиха. Suit up. Team. Awesome. Finish dressing. Finish dressing. Да видим дали ще спечелим или не. Да видим. Ади кавай. Ади кавай. Онази там спечели. Но имаме още шанс. Аз гласувам. Така, да видим. Няма да гласувам за онази, защото тя не ще спечели. Аз знаете, че всички части да спечеля. Моа. Моа. Тази. Така, Adventure. Ти изглеждаш повече на Adventure. Focus on me. Apple. Трябва да съм ябълка. Червено. Без злато. Червено.
I need to be apple, apple. I need to be apple. Monster. Така, ти изглеждаш повече на монстър. Да видим Arbani Night, Danger Zone, Bunny, Don't Break My Street, Spiky Suit. Ще имам зелена коса, така. Да видим. Тази няма да спечеля у нас, да. Ето. Вижте колко по-добра е. Прилича повече на монстър. У нас там... Ох. Не вярвам. До 90. В 90. 90-те. Тия повече приличат. Унази там ще спечели Калай. И Калай спечели, аз съм на второ място. Браво на Калай. И да, благодаря, че гледахте. Thanks for watching my video. And good thanks for watching my video. Усмивка. И да, благодаря, че гледахте и чао от мен. Аз, Control T54. И да, чао-чао! Не забравяйте, плащайте.